GGH. Всички говорят, не чувам и звук, на глас е шейтиш, а какъв си буклук. Нон-стоп разказващи празни история, вече често ти казвам, аз бях до тук. Играта сурова, твърде стомана, не спирам, дори и те мам рана. Сгрешил съм няколко пъти, но не отивам дърва на мама. Пътят е труден, но предаване няма, израснал по-гарано в панелката бяла. Всеки път като аз вляза там, хората започват да ме гледат с омраза. Моята сила вътре няма пречупване, работа, няма празнуване, коми гориш брате, няма отпускане. Животът е труден, но няма пречупване. Шуменец малък, жил в Германия, тъчи ме дори като бях най-слабия, започва да мисля малко за себе си, но не забравям за думите отпреди. Правя да мисля за чуждото мнение, бях в тъга и в голямо мъчение. Сегашните набори съсипват себе си, България стана човешко бедствие. Имам мечти и цели, и то големи. Дрога не просто измислени семи. Израснах в улиците на шума, сега съм стигнал до успехите броени. Тук съм, другари, да ви кажа нещо важно, и то е, че това въобще стана банално. Бъдете мъже, бъдете весмели, а не като нашите момчета измрели.